Здравейте! Това е играта Big Action Mega Fight. Да разгледаме епизод 3. Но ако искате ще направи поредица на нея. От страна на графика виждате детска. Няма сега да гледаме историята и гледаме. Направо си мисля да се насочваме към игричката. Да, значи аз ще дам и да ходите с Джея, удрате тук младите, с това се търкаляте, а с цел фащате. Ето. Мога това да го фаля. Мамко, дъкш, тъпув. И значи правите, можете да правите разни комбота, но същинската игра е тупаници, яко ето е. Дан, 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 ох. Ще си видите как фащате противника. Там. Пак дан. И размятате като баница. Играта не е само това. Играта по-нататък става все по-интересна, все повече неща има в нея. А това е първо ниво. Атрибути. Тук има ето така. Играта е изключително интересна. И ако искате, пишете долу в коментарите. Искате ли поредица? Защото мене ме кефи. Знам, че е детска, знам, че някои хора ще казват, той е много тъп и такива неща. Но ако искате гледате, някои хора могат да им харесват такива игри. Гадното на тази игра, че не може да се кача. Чак са ни казват за пъкът. Аз вече ще му разбрал. Добре, ще става с супер, като я хипнотизираме. Обаче, понякога играта е доста трудна. Понякога играта може да ми затрудни покрай противници и покрай. И става доста лесно. Но после става по-трудно. Аз се ме цъкал, обаче ми се беше изкрил сейфа. Не знам защо, защото си бях преинсталирал компа. Той за PC. Играта също става и за телефон, да кажа. И силата му, ако така. Играта става и за телефони. Пак да повторя. Играта се казва Big Action Mega Fight. Да поясна. Струва 10 евро. В стимчето. И играта е много ме кефи, много ме беше кефи. Много ме кефи всъщност. Ето, фащате, мятате. Много тупаници стават. И кажете дали искате да цъкаме на тази игра. Защото ме кефи мене и това адски много пак да ви кажа.
О, но вече да мятаме и предмети, както виждате. До така нацепена батка сме. Аз те ги подхванах. Така се умира по принцип. Много обичам да мятам. Най-тъпто в играта е, че понякога издава много такъв дразнен звук. Ето някой казва та-на-нан. Моя да е проблем, че от мене, ама малко се съмнявам. Дълбоко се съмнявам да е от мене проблемчета. Пам. Колко минути стана клипът? 6 минути. Мисля, като надвиши 10-та минута да спирам клипчето, защото това все пак е да разгледаме неща, да отнемам толкова много време на вас. Не може някой да не му харесва, а може да не ви харесва играта и да гледате така направи. От страна на FPS-то ти върви на 60 FPS, което е изключително добре от страна на такива игри. е изключително важно да ти върват на 60 FPS. Моят. Там. Автоматиката е. С този съпъркът им натрушавам кост. Сега винаги обърквам бутоните. Виждате за какво става въпрос. Сами се убедете. Аз разбих го. Това нещо като мини бос беше, да. Относно картата, сега ще ви покажа. Може да бъде последното нещо. Виждате картата на градчето. Каква и оттам продължават нивата. И така. Къде тях да стане 10-та минута. И това казвайте, ако искате поредичка на тази игра. Това беше от мен за сега.
Не забравяйте да пишете в коментарите и до скоро.